Не си изял броколите. Без броколи няма телевизия. Майките. Майло, това броколи ли са? Не, повръщано, но разбирам защо така си мислиш. Казах ти да ги изядеш. Нали няма да ме накараш да ги ям? Не можем да живеем с тях. И аз съм един, ще се извиня. Мамо? Мамо! На Марс не могат без тях. Пуснете я! Хей, пуснете мен! Космически кораб! Това е супер! Занасям те. Добре дошъл на Марс. Казвам се Грибъл. Това е двукот. Дай 5. От Дисни. Какво става тук? Марс се нуждае от майки и извънземните ги крадат от земята, за да гледат техните деца. Майчинството било трудно. Трябва да спася мама! Как ще минем през толкова марсианци? Да, туп е бластер! Искам едно такова за Коледа! Няма връщане назад. Без мама. Другия път, когато решиш да стреляш по някого с лазер, по-добре носи чисто бельо! Майло на Марс. Очаквайте на междузвестно дигитално 3D, Real 3D и IMAX от Дисни.